Коледните празници в Медицински университет Варна започнаха на връх и гнажден с весело и цветно тържество – подарък за децата на служителите от ръководството на учебното заведение. Mary doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Насред приказната украса в двора на университета за нашите най-малки полазници, децата, студенти от театрален клас Инфаркт представиха вълнуващи коледни етюди. Слушай, ще ми разрешиш ли да ти направя един подарък? Подарък? За мен? За Коледа? Да, ако не го приемеш, ще ме обидиш, а не трябва, нали? Не мога да го приема. Младите таланти от литературен клуб Касталия към Общински детски комплекс Варна с ръководител Магдалена Маркова подариха на гостите свои авторски стихове, посветени на Рождество. Зимен ден е, мрачен и студен, камбанен звън е хтива в тишината. Децата пеят песни и украсяват весело елхата. Играчки и гирлянди нижат, слагат на върха звездата, лампичките светят ярко, озаряват тъмнината. Мина златна есен, мина пролета, мина лятото с песен и дойде на зимата реда. Всички винаги си казват, тази люта баба зима, но децата им разказват, че в сърцата радост има. Гостите се насладиха на изложба с детски рисунки, озаглавена «Виждам Коледа», а чак от далечна Лапландия пристигна скъп гост. Олей! Я да видя сега шината. Ето вас се казва посрещане. Във вълшебния чувал на дядо Коледа имаше подаръци за всички деца, а техните щастливи усмивки се превърнаха в първи коледен подарък за възрастните.